Едгар Горов е преследван от Даниел Боримиров. Продължава атаката на ЦСКА чрез Стойко Сакалиев, който изненадва Димитър Иванков с диагонален удар. И в 10-та минута от началото на матча ЦСКА има предимство. 1-0 за домакина на този матч. Сега, между другото, виждам, че Даниел Боримиров получава и жълт картон за нарушението, което извърши срещу Емил Гъргоров. Аплодисменти за Стойко Сакалиев. Нова порция съмнение за психическото равновесие на Димитър Иванков при диагонална стрелба срещу неговата врата. И аплодисменти за още един човек. Не мога да не ги отбележа. Аплодисменти за Антон Генов. Перфектен авантаж даде главния съдия. Много голям кураж се иска за подобно нещо. При това перфектен авантаж при нарушение за абсолютен жълт картон. Това е красотата във футбола. Това е. Мисля си, Асене, че е дошло време да кажем всички тези добри неща. Говорим години, в които ще свърши първенството. Точно така. Има 6 победи за Левски и 4 за ЦСКА. Сега отново Сакалиев надбягва своя противник. Възможност и вреда. Продължава атаката на ЦСКА. Удар на Христо Янев. Невероятен шанс за Левски в 12-та минута. Резултатът можеше да бъде 2-0. И това е нормално при наличието на висок централен нападател като Георги Чиликов, който прави поредното шоу при удар с глава гредата. Левият стълб помага на Ивайло Иванов. Добър ход на Велизар Димитров. Йордан Тодоров подхлъзна се Стойко Сакалиев, но намери начин да стреля. Йордан Тодоров все пак там срещу него е Играелин Топозаков и реферът Антон Генов отсъждат дуспа. Главният съдия в 45-та минута вижда нарушение в наказателното поле на Димитър Иванков. Христо Янев. Удар на Христо Янев. 2-0 за червения отбор. Този гол фиксираме в 45-та минута, макар и да тече допълнителното време, назначено от главния съдия. Това е един от футболистите в състава на Левски, който определено не задоволи преди почивката. Сега възможност и 2-1. 6 минути след подновяването на играта, дербито напомня поне като развръзка на някои от най-хубавите мачове между червени и сини. Два на 2, Даниел Боримиров. 59-та минута. В атаката на червените нарушение срещу футболист червено Елин Топозаков го извърши и Левски остава с човек по-малко на терена. Всичко това, което очаквахме, се сбъдва. Червен картон за Елин Топозаков. На Велизар Димитров. Матч номер 1 от родното футболно първенство на националния стадион Васил Левски. ЦСКА и Левски не излъчиха победител.